Трите прасенца от братя Грим. Живеели някога в едно далечно селце три малки прасенца. Един ден те напуснали своите родители и поели по широкия свят. Цяло лято тичали по ливадите, палували и се веселили. Всички горски животни им се радвали и ги канили у дома си. Но дошла есента. Времето застудяло и прасенцата разбрали, че настъпил край на безгрижните забавления. Трябвало да се хванат за работа, защото без собствен дом нямало да оцелеят през зимата. След като се посъветвали помежду си, доли се поскарали, братлетата решили да построят три отделни къщички, по една за всяко от тях. Най-мързеливото се наумило неговата да отслама. Ще ми отнеме най-много ден, казало то. Речено сторено. До вечерта колипката му била готова. Но тя е толкова крехка, че няма да устои на зимния вятър, възразили другите прасенца. А той изобщо не искало да ги чуе. Тогава второто братче се заело да събира сухи дръвца. Чук-чук, чук-чук. Цели 2 дни то размахвало чука и накрая се сковало една дървена каштурка. Така не се строи дом от всяко важно третото прасенце. Трябва много търпение и труд, за да се здобиеш с здрава къща, която да те пази от дъжд, от сняг, от студ и виелици. Ден след ден, тухла по тухла, то градило своята къщичка. Понякога братчетата му прекъсвали играта и идвали да го видят. Още ли работиш? Нацивамали се те. Защо не дойдеш да се повеселим? Ще дойда, чак когато къщичката ми стане готово, отговаряло то. Аз не съм лекомислено като вас. И било право, защото най-добре се смее този, който се смее последен. Минало време. Един ден, както си играели в гората, прасенцата забелязали по пътеката пресни следи от лапите на големия вълк. Трите братчета толкова се оплашили, че търтили да бягат. Всяко от тях се скрило в своята къщичка. Скоро вълкът намерил сламената колиба. Хей, прасенце, извикал той със страшен глас и се облизал. Излизай веднага. Предпочитам да си остана тук, изквичал тихо прасенцето. Щеш, не щеш, ще те накарам да излезнеш, изръмжал кръвожадния вълк, а после си поел дълбоко въздух и го издухал със всичка сила към паянтовата колиба. Тя веднага се сринала на земята. В суматохата гръкото прасенце се измъкнало изпод купчината слама и побягнало към дървената каштурка. Върни се, прасенце, изревал прегладнелия звяр и хукнал по петите му. За малко да го стигне. Мързеливото прасенце потропало на дъщената врата, зад която прачето му треперило като лист. Дано каштурката ми издържи, едвам промърворило то. Бързо влизай и да залости мрезето. Като чул тези думи, вълкът си приставил двойна порция за обяд и още повече огладнял. Отворете малки вкусни прасенца. Искам само да си поговорим, увещавал ги той. Но разплаканите братчета подпирали вратата с всички сили. Отново поел въздух вълкът и като издухал, каштурката тутък си се разпаднала на парчета. За щастие, третото прасенце видяло всичко и повикало при себе си запахтените бегалци. Затворил вратата в последния момент. Дотичал вълкът и се слисал. Тази къща изглеждала толкова здрава. Духнал веднъж, духнал втори път, че и трети, напразно, станите ни помръдвали. Сгушени зад прозореца прасенцата седели всяко движение на желания гост, но вече изобщо не се страхували. Ето, че той се покатерил на покрива, решен да приложи едно от изпитаните си хитрини. Пропазял по кермидите и надникнал в комина. Бързо, да запалим камината, наредил третото братче, което било най-умно. А вълкът се вмъкнал в комина и опашката му увиснал над помъците. Няма да е лесно, помислил си той, но в тъмнината долитало сладкото ехо от гласчетата на трите крехки прасенца и клетия звяр още повече огладнял. Все пак ще опитам, решил той накрая и се спуснал надолу. Не щеш ли паднал право в разпалената камина. Огънят опърлил по скубаната му козина, а опашката му пламнала като факла. Никога повече няма да влизам в чужди къщи, заскимтял свирепия звяр, а после се плюл на петите и избягал безславно в гората. Зарадвали се прасенцата, излезли в купом на двора и весело затанцували. Лошия вълк вече няма да ни закача.
Още същата вечер по-мързеливите братчета се заловили за работа. Ден след ден, тухла по тухла, те построили две съвсем нови къщички, високи и здрави. Наистина след време вълка пак се върнал, но като видял трите комина и си спомнил ужасното приключение в разпалената камина на най-умното прасенце, тихо си тръгнал и решил да напусне завинаги този край. Тогава той излязъл от къщи и викнал радостно на своите братчета. Край на работата, прасенце. От сега нататък само ще играем и ще се веселим.